В това видео ще ви представим 10 ефективни домашни рецепти от народната медицина, които ще ви помогнат в лечението на синузит. Възпалението на околоносните кухини се нарича синузит, като той може да бъде остър или хроничен. Заболяването се появява заради възникнала вирусна или бактериална инфекция на синусите. Изразява се с няколко основни признаци, като силно главоболие и усещане за тежест, болка под очите и над зъбите. Понякога води до сериозни усложнения, като инфекции на очите или дори на мозъка. Тежките случаи на синузит се лекуват с антибиотици, но леките форми на заболяването се повлияват отлично от изпитаните домашни рецепти. Ако мислите, че информацията, която представяме, е полезна за вас, можете да подкрепите развитието на канала Моето здраве, като се абонирате и оставите коментар под видеото. 1. Лукът е много ефективно средство при синузит и упорита хрема. По няколко капки сок от лук се накапват във всяка ноздра. Трябва да повтаряте процедурата сутрин и вечер преди лягане, за да изхвърлите натрупания секрет и да намалите възпалението в синусите. 2. Друго ефективно средство са домашните капки с морска сол. За да си ги приготвите, трябва да разтворите една чайна лъжичка морска сол в чаша вода. След като приготвите разтвора, трябва да къпнете няколко капки от него в носа. След това сложете морска сол в торбичка от плат и я затоплете. Поставете я върху челото си, докато изстине. Така ще облегчите болката от възпалението на синусите. 3. Още една полезна рецепта срещу синузит е сриган и натурален пчелен мед. Тези две съставки се препоръчват от народната медицина при хроничен синузит. Поставете една супена лъжица риган в чаша вряла вода, прибавя се и една супена лъжица пчелен мед. Вари се на бавен огън, докато остане 1/3 от отварата. Прецежда се и се поставя в стъклено шишенце. Къпват се по 3 капки във всяка ноздра по 3 пъти дневно. 4. За тази рецепта ви трябва супена лъжица брашно, която се смесва с лъжица домашна ракия и половин чайна лъжичка смлян черен пипер. Нужно е да получите консистенция на тесто. Поставете приготвеното тесто в областта на носа и синусите за 1 час. Лечението се прави 7 поредни дни. 5. Куркумата съдържа активно съединение, наречено куркумин, което притежава антибактериални и противовъзпалителни свойства, подпомагащи лечението на инфекцията на синусите. Към една чаша гореща вода добавете 5 счукани скилитки чесън. След това добавете чайна лъжичка куркума и щипка черен пипер. Приема се, докато е поносимо горещо, и ще усетите бързо облегчение на симптомите. 6. Джинджифилът съдържа високи концентрации летливи масла и други ефективни съединения, които спомагат за отстраняване на излишната слуз и облегчаване на възпалението в синусите. Сварете чаша вода и добавете една чайна лъжичка нарязан корен джинджифил. Оставете го да се накисне за 10 минути. Прецедете и добавете една супена лъжица прясно изцеден лимонов сок и една лъжица натурален пчелен мед. Приема се 2 пъти на ден. 7. Черният пипер освобождава задръстванията, облегчава кашлицата и разрежда слузестите секрети в дихателните пътища. Половин лъжичка черен пипер смесете с една супена лъжица мед и добавете 2 чаши гореща вода. Оставете го да се накисне за 10 минути. За допълнителна полза, може да добавите сока от 1 лимон и лъжица настърган джинджифил. Приемате от получената комбинация 2 пъти на ден. 8. Смесете една супена лъжица прясно изцеден лимонов сок, една лъжица пчелен мед и 2 лъжици ябълков оцет в чаша хладка вода. Приема се 2 пъти на ден за облегчаване на симптомите на синузита. 9. Супена лъжица настърган хрен се смесва с вода и брашно, докато стане меко тесто. Поставя се на болното място за 10 минути, повтаря се всяка вечер до пълно излекуване. 10. Сваряват се 2 яйца. Докато са още горещи, се поставят върху синусите,
като периодично се местят на челото и около носа, докато изстинат. Процедурата се прави всяка вечер за една седмица. Синузитът е инфекция на горните дихателни пътища, която най-често възниква като усложнение на хремата. В много от случаите остава хроничен и епизодите на възпаление се повтарят при всяка лека настинка. Неизлекуваният синузит може да бъде скрита причина за повтарящи се остри бронхити при деца поради лесно разпространение на инфекцията от горните към долните дихателни пътища. За да се справите лесно със състоянието ви, представихме 10 от най-ефективните домашни рецепти, които ще ви помогнат в лечението на възпалените синуси. За още по-добър ефект можете да комбинирате няколко от рецептите. Ако имате друг здравословен проблем, потърсете натурално решение сред останалите видеоклипове в канала Моето здраве. Ще се радваме да ви бъдем полезни. Споделете с нас в коментар постигнатите резултати от лечението с домашните рецепти или вашите въпроси, ако има такива. Не забравяйте да се абонирате за канала. А за да виждате първи нашите полезни съвети и рецепти, можете да ни последвате в Instagram и Facebook. Благодарим ви за доверието.